Добре дошли на канала Есения Юнивърс. Днеска ще ви разкажа една приказка за мечето, което много искало да си има приятел. Ето го самото мече. Започва историята така. Имало едно време едно меченце, което си ходило и се питало: нямам си приятели, къде да ги намеря? Дошло едно пони. Здрасти, как се казваш? Аз се казвам Мечо. Аз се казвам Цветенце. Много обичам да си играя. Искаш ли да бъдеш мой приятел? Да. Обаче един път нещо станало. Дошло магарето и казало: той е мой приятел. Това е мой приятел. На кой да бъда приятел? Чакайте, приятели. Няма защо да се карате. Айде да бъдем всички приятели. Така ще бъде най-хубаво. Може би. Да, айде да станем всички много добри приятели и да си поиграем. Стига да се караме. Тогава всички те са съгласили. Играли си. Още си играли. Скоро станало много тъмно. Всички се прибраха в къщи. Чао! Аз също трябва да си тръгвам. Мама ме вика. Но мечето останало само. Жалко. Вече се стъмва. Как ще си намеря майката? Казало мечето. Бягало, плачело. Най-накрая понито чуло как мечето плаче и отишло навънка. Какво стана, мече? Не мога да намеря мама. Ела да ти помогна. Само трябва хубаво да се опитам да кажа тази вълшебна думичка. Моля те, Рокче, дай ми едно фенерче, да заведем мечето от дома при мама. Хоп! Фенерче. Рокчето ми стана фенерче. Хайде, да тръгваме. Вау! Най-накрая отишли при майката на мечето. Мечето си намери приятели и то приятели, които са добри. И това мече още едно нещо намери. Намери майка си. Тази приказка дано да ви е харесало, деца. И нека да ви кажа. Ние с всички мои приятели може да очаквате доста приказки от нас. Така че можете да гледате колкото искате в Есения Юнивърс. Точно ето там горе в това балонче. И слагайте палче нагоре, подписвайте се на канала Есения Юнивърс. Довиждане!